са важни теми. Или да говорим за конкретни инициативи, свързани с образованието, където очевидно, че и системата на финансиране и качеството на образованието създават образовани, безработни млади българи. И че очевидно, че целите трябва да бъдат поставени по друг начин. Или да говорим за регионална политика. Една от областите, на които до вчера господин Плевнелиев беше ръководител, министър. По европейските разбирания за регионална политика, зная го от включително от опита си в Европейския парламент, като заместник-председател на бюджетната комисия през последните две години, регионалната политика не е само магистрала. Регионалната политика е качество и възможности за живот в регионите. Регионалната политика е образованието, болницата и медицинското обслужване, условията за бизнес, демографията в регионите. Възможностите един регион да бъде, да се развива, да има потенциала да върви напред. Това е регионална политика в европейски план. И ние действително ще трябва да си отворим периметър и кръгозора към регионалната политика. Да, пътищата са много важни. Аз мисля, че строежа на магистралите е един от важните приоритети на България. Но не може да бъде единствени. Няма аргумент, в който ние да строим магистрали и да затваряме болници. Затова регионалната политика би трябвало да се погледне така, че да има минимални стандарти на публични услуги на гражданите. В момента има дискриминация на гражданите. Живеете в отдалечена или малка община, сте наказан от държавата. И тук трябва също да има дискусия. На къде отиваме? Ако продължим да вървим по същия път, няма да са добри резултатите. На нас ни е необходима съвсем различна регионална политика. И това не е регионален, а е национален въпрос. Аз си мисля, че когато говорим за изграждане на стратегии, трябва да се съобразяваме и с правомощията на президентската институция. Чух от различни кандидати последните дни най-невероятни така интерпретации, свободни, очевидно хора, които даже и Конституцията не са прочели, на това какво може да направи президент. Аз започнах работа в президентската институция 2002 година с задачата да започна да разработвам и първия го направих, първите няколко подобни доклада направих, доклади за президента за икономическото развитие на страната. И те са пример именно за стратегическо виждане. Първия се казваше 2002 година, България 2010. Ако го отворите сега, между другото там работихме с най-широк екип от хора от академичните среди, политически, неполитически и така нататък. Ако го отворите и сега ще видите, че тези доклади са може би най-съдържателният стратегически документ за икономиката в България. И те са свързани именно с това, което какво се случва в икономиката. Аз само една скоба ще отворя с отчета, предполагам, че се обсъжда много на ГЕРБ за двете години управление. Един отчет сравнява задачите с тяхното изпълнение. Отварям скобата и ви казвам това. Целите на ГЕРБ бяха какви? Повишаване на доходите, растеж, модернизация на икономиката, финансова стабилност, ограничаване на бюджетните разходи и разграбването на държавните ресурси, запазване и откриване на нови работни места. Край на цитата, програмата на ГЕРБ. Изпълнението отчета на този ден. Върнато политическо доверие към България, бързо строителство на автомагистралите и грижа за второстепенните пътища, икономическа стабилност на държавата и борбата с организираната престъпност. Виждате ли нещо общо между целите и отчетените резултати? Това е, което мога да кажа, много неща мога да кажа, но това е, което синтезира отчета за две години. Така че, когато говорим за стратегии, уважаеми колеги, трябва да говорим за изпълними неща и след това да се отчита държавата как ги изпълнява. И последно, с което ще завърша, важна тема в тези дебати, за мен ще бъде ефективността на държавните институции. Също една роля на президента. България е пълна с всякакви зависими, независими комисии, комитети, агенции и така нататък, които трябва да осигуряват от свободата на медиите,
Виждам госпожа Беновска, признаде, която много активно застъпва този въпрос. До конкуренцията, до комуникации, енергийно регулиране и така нататък. Колко ефективни са тези институции, можем да си представим, като сравним какво става в България с това какво става в други страни. И когато обясним на българския гражданин защо за карта в България струва два пъти повече, отколкото за карта в Германия. Така че ефективността, с която работят българските институции, е важна. За мен президента трябва да поставя въпросите на държавността. Това е един от най-важните приоритети, които аз смятам да поставя. Държавата трябва да работи за гражданите си, а не за един гражданин. Това са основните теми, които бих поставил като първоначална рамка за дебати. Очаквам, много ще се радвам и даже съм нетърпелив, господин Плевнелиев, да определи мястото, формата, начина, по който да започнем тези дебати. Мисля, че българските граждани ще имат нужда точно от това. Ще имат нужда да видят различните алтернативи, различните разбирания и то от гледна точка на политическа отговорност и на държавност. А не на експертност и на четене на числа. Аз мога да чета доста добре числата. Мога да ги интерпретирам безкрайно. Но тук въпросът е свързан не с това, свързан е с развитието, политическото развитие на България. Така че очаквам дебатите действително да бъдат върху тази основа, а не върху основата на дребни заяждания, така смигвания към премиера или някои други лидери на партии или някакви други дребни теми. Нека дебатът да ни бъде как президента може да направи така, че държавата да върви по-добре и все пак да го докажем с това, което знаем, което можем, което сме показали до сега. Мисля, че и господин Плевнелиев, и останалите кандидати, както и аз самия, разбира се, имаме самочувствието, че можем да направим този дебат. Така че да не го отлагаме, да го започнем веднага. Слушам въпроси, ако има. Господин Калфин. Чува Беновска, пига или сберете. Българска национална телевизия, няколко имена се спряха в публичното пространство. Има ли вече някаква конкретика и яснота? Кой ще бъде вашият партньор, кандидат за вице-президент? И вие имате някакви предпочитания? В момента водим разговор, изключително с потенциални кандидати. Има няколко доста силни кандидати, имаше и номинации в рамките на процедурата в Социалистическата партия. Разбира се, говорим и с партньори, които подкрепиха моята кандидатура. На 12 септември, понеделник, ще има пленум на Националния съвет и тогава ще бъде утвърдена кандидатурата за вице-президент. Така че на 12 ще имате конкретно името. Това ще бъде човек, който ще тръгне много активно в кампанията и няма да има нужда тепърва да показва кой е и какво е свърши. Аз разбира се, че имам предпочитания и разбира се, че този, който бъде кандидат, ще бъде съобразен с тези предпочитания. Жена или мъж ще бъде? Да не отваряме лексиконите си. Беновска, Кардвен. Искам да ви поправя, да ви се обидите, да дълбоко бъркате срещу вас, като опонент на президентската кампания от името на ГЕРБ, не стои Росен Плевнелиев, а Бойко Борисов. И веднага ще се аргументирам, така ще стои Бойко Борисов и в кандидат в мерската кампания. Той владее София, той владее държавата, като министър-председател номинално и като президент. Вие сам даже дадохте аргументи в тази посока. Така че как смятате да водите тези дебати с господин Плевнелиев, е първият ми въпрос, когато практически вие през него ще трябва да разговаряте с Бойко Борисов или ерго трябва да подберете подходящите за Бойко Борисов теми, а не за Росен Плевнелиев. И от тук вън от шегите, не смятате ли, че това е подмяна на основната същност на Конституцията? Един човек узурпира трите най-важни поста на властта, практически в скрита или в явна форма. И втори въпрос. Днес Алексей Петров даде пресконференция и каза, че ще иска да се наложи мораториум върху партиите, които
негови аргументи, злоупотребяват с субсидиите на държавата, губят ясни очертания, коя е лява и коя е дясна и пречат на развитието на гражданското общество. Благодаря ви. Първо по отношение на кандидатурата, аз съм човек, който уважава институциите и уважава правилата. Господин Плевнелиев е кандидат на ГЕРБ за президент. Той е много понятен. Ако той избере да говори с гласа на Бойко Борисов и той избере за свой основен пиар, както днес чета в медиите Бойко Борисов, това е за негова сметка. Според мен, господин Плевнелиев само ще спечели, затова давам и тези добронамерени съвети, само ще спечели, ако някак си се опита да се отграничи от Бойко Борисов, въпреки цялата процедура, която го поставя до сега в изключително неудобно положение. Аз мисля, че ако Бойко Борисов трябваше да му направи услуга, трябваше по съвсем друг начин да издигне тази кандидатура. Очевидно, че това не е важно за тях. Моят момент е Росен Плевнелиев. Оттам нататък той да решава с чий глас ще говори. Аз съм готов да водя дебати с всички. Все пак дебата според мен трябва да бъде по съдържание на институцията от уважение към българските граждани. Абсолютно неприемливо за мен е узурпирането на властите, както вие го казвате. Много доказателства виждаме през последните две години на това как се подиграва с независимите институции министър-председателя. Как назначава хора, след това ги принуждава да си подадат оставката, как не се интересува от мандати, не се интересува от законови положения, как казва аз искам цялата власт. За съжаление, резултатите от управлението на държавата, искам да влизам сега в тази тема, не че не мога, но ми е тема на пресконференцията, са много лоши. И то са толкова по-лоши, колкото сравняваме България с други страни от Европейския съюз. Ние продължаваме да си мислим, или някои хора си мислят, че се вървим в собствен сос. Айде да взема господин Дянков и съм готов така за ръка и да го заведа в Румъния. И той да обясни там как България е заминала Америка. По икономическа стабилност и по икономически данни. Ние не сме задминали и Румъния, не сме задминали и европейските страни. Така че българите обедняха страшно много, работните места се намалиха и безработицата скочи. Малките и средните предприятия са хванати за гърлото и фалират. Това се случва в България. Но това не се случва в огромната част от европейските страни. Така че когато говорим къде сме, нека да се сравним. И заради това господин Борисов е хубаво да се съобразява с европейските практики. Изключително лоша ще бъде реакцията, ако продължава в този дух. Включително има възможност да го каже и на госпожа Цачева, да ви разкрие един така разговор, който има този ден в Съединение. Попитаха дали наистина искат да закрият парламента преди парламентарните избори. Госпожа Цачева много се засегна от въпроса. Каза, не, ние ще му сменим схемата на работа. Президентските избори. Попитах как точно ще смените схемата на работа, ми няма да ви кажа как. Няма институция в Европа, няма парламент в Европа, където опозицията си поставя въпросите, пита, иска вотове на недоверие, че да поставя политически проблеми, което да се закрие, за да може така да не се обезпокоява кандидатурата и кампанията на ГЕРБ. Подобни примери имат страшно голям негативен отзвук в Европа. Както имаше и назначаването на Цветан Цветанов за началник на предизборния щаб на кампанията. Що се отнася до призивите на Алексей Петров, не искам да ги коментирам, но призивите да се ликвидират партиите, защото и на мен не ми харесват много неща в партиите, но партиите са в основата на демократичното общество. Няма демокрация без многопартийност. И този, който призовава да се замръзат или закриват партиите, води към всичко друго, но не и към демокрация. Така че аз бих избрал съвсем друг подход. Нека да видим какво партиите могат да свършат, какво могат да поемат като ангажименти, как могат да докажат, че могат да изпълнят тези ангажименти, а не да закрием партиите и да вървим към еднолична власт. Не. Това, което гледаме, не е еднолична власт. Това го гледаме от две години и опитите да се върнем към еднолично управление. Искала да ви помоля за коментар на думите на премиера, който днес каза, че добър и лош Тодор Живков има място в историята и крайно време бе сега да го оцени. Бихте ли направили такава оценка?